Колко мастер 1-1 и сега... И там беги, аз съм. И сега ще ви представим нашите участници. Там беги! Геймър Дингър Френд Банд! Колко мастер? 1-1-1. Здравейте, аз съм първи. Колко мастер 1-1? Мастер Чукче! По-скоро мастията чукче. Мастията чукче. Та ще идите тот папана. Так малко да... Тук леко ще прибиме, бе. Готово ли? Или? Не си го направил още, чакай. Чукче челендж, дами и господа. Това е най-лудата ни идея. Тенгра челендж. Престани, бе, Дингър. Готов ли си? Не. Още един път. Ето, това беше от мен. Чукче. Чукче мастер. И след малко се връщаме с втория участник. Титан БГ. И след това там беги нещо. Аз ще направя на чукче сега. Не ще правя на чукче. Айде, бе. Малко мърдина да че на тези хнава. Ей, това е Борхуенкан. Почти. Да си го нега изпра. Имаш още. Да. Имаш още много. Не много. Много е, много е. Не мога, чакай. Давай по-силно. Не, аз не мога, не, чакай, не мога. Само велики колко мастер. Едно може, аз не мога. Аз съм прото, лате. Прото. Но, ще ви покажа. Едно друго. Така. Ще направя един голям скок След малко. от люк. Ще направя скок от люк. Окей. И отпред, да можеш да снимеш колко. Така. Просто обърни. Снимаме му гърба. Ай, бе. Прави якото скокче, моето. Само малко да малко да чихо, бе. Така. Така. Айде, скачай по-бързо. Чакай, бързо. Ей, чакай си го право. Засила още. Все малко. Айде, бе. И това беше от Титан БГ. Беше от Мастер БГ Про. И беше от И БГ. от бе.